Здравейте и отново искам да благодаря на организаторите от ICMS за онлайн лекцията, на която ме поканиха. Подобна лекция изнесох преди няколко месеца в една от аудиториите на Медицинския университет София, тогава на английски язик, сега ще е по-лесно. Реших да запазя слайдовете на английски язик, тъй като някои от термините са сложни за превод, да не кажа невъзможни и не съществуват на български язик, но ще превеждам всичко. Ако имате някакви въпроси, използвайте функцията да вдигнете ръка и ако нещо не е ясно, ще се опитам да отговоря. Далеч съм от мисълта, че за лекция от около час мога да ви науча на абсолютно всичко, свързано с метаанализите, но ще дам най-доброто от себе си. Лично аз започнах от нулата и се научих, може да се каже, сам в онлайн академия, която често я рекламират в социалните мрежи, може да сте я виждали. Meta-Analysis Academy. Бях в петото издание на академията, сега мисля, че вече тече седмото, ако не се лъжат. Има и други българи, които участват в тях. Така че има какво да се научи от Meta-Analysis Академията. Затова нека да започваме, ако всички са вече на линия. Не се притеснявайте да питате въпроси. Първо, надявам се да не чувате дъщеря ми, но ако я чувате, после ще им се карам. Сега, защо първо трябва да ме слушате мен? Това е добър въпрос в интерес на истината, може би защото съм публикувал метаанализ като първи автор в списание с импакт фактор близо 2. Това е Endoscopy International Open. Не беше лесно, минахме през доста сериозно сито, но така или иначе, заедно с един студент от Пакистан, който е втори автор, ние направихме около 90%, да не кажа и повече, от статията. Това ни отне няколко месеца, в които сме работили предимно през уикендите. Това ви показва, че може от нищото да го научите как се прави и е нужна единствено мотивация и може да успеете и вие. Но първо, не са много българските лекари, които са публикували метаанализ, така че може би за това трябва да ме слушате. Но първо да отговорим на въпроса защо въобще трябва да публикуваме. Това е също важен въпрос. Защо е нужно да пишем научни статии и след това да се ядосваме, когато не ни ги приемат и ни отхвърлят и искат поправки и ни харчат от ценното време. Защото в развитите страни се изисква и се очаква това от лекарите. Тоест не е достатъчно просто да се практикува медицина базирана на научни доказателства, което там се приема за абсолютно базово ниво. Очаква се от всеки да практикува такава медицина. Тук не е точно така. Там в най-елитните позиции, на елитните болници се очаква не просто да се практикува научно базирана медицина, а и да се публикува. При това да се публикува много, да се публикуват влиятелни статии, които събират цитирания. Университетите там се сравняват спрямо броя публикации, броя цитирания и повечето от вас сигурно знаят, че когато някой иска да кандидатства за специализация в САЩ, там има процес наречен матчинг, т.е. университетите решават кои от техните кандидати, които са подали документи, да приемат, като това става на базата на много критерии, разбира се, и на базата на оценки от изпити, но също така и на постижения. И се цени изключително много участието в научни статии, особено ако си първи автор и особено ако тези статии са събрали някакви цитирания. Най-лесно е да съберете или да направите публикации като клинични случаи, като кейс репорт. Даже в жълто съм отбелязал два мои клинични случаи, които са дори имат по едно цитиране. Единственият проблем с кейс репортите е, че те не събират много цитирания, това е важно и също така имат, да кажем, минимална научна тежест. Те са по-скоро с обучителна цел да покажат интересни находки при пациенти, но не толкова с цел да се промотира медицината базирана на научни доказателства. Затова е важно да публикувате. Даже аз винаги го давам този пример, че се запознах с много чуждестранни студенти. Аз сега участвам и като експерт в новото издание на Meta-Analysis Академията. Там мой, да го кажем, то не е баш ученик, но работим заедно с млад лекар от Турция, който живее и работи в Бостън. Той иска да започне специализация там и за целта трябва да публикува доста. Той вече е публикувал и сега е изключително активен, мотивиран, за да вземе добро място за специализация. Може би аз трябваше да се представя, че съм гастроентеролог и така, че повечето от нещата, които ще говорят, ще има такава насоченост гастроентерологична, но ще гледам да обхвана всичко така, че да е ясно за всеки. И друго, когато проверявах статистиката, кои университети какви изисквания имат, се оказва, че за най-елитните места, за различните специалности, броят публикувани статии на новозавършил
млад лекар, т.е. току-що завършил студент млад лекар, е нещо от сорта на 9-10 публикации. Т.е. вие представяте ли си как, освен че трябва да си взимате изпитите в университет, трябва да пишете и публикации или да участвате в екипи. Вие първо нямате лесен достъп до пациенти, нямате лесен достъп до лекари, които да ви учат. Никой не ви дава указания как се прави. Как може да направите 10 публикации в рамките на 6 години изследване, така че някой да ги оцени в САЩ, защото в България никой няма да ги оцени, но на Запад това се цени. Така че виждате, изискванията са изключително високи. Още от студентската скамейка трябва да се пишат неща, трябва да се пише наука. Аз, разбира се, когато завърших, нямах никаква идея какво да правя и след това го научих по трудния начин, но да, трябва да публикувате и трябва да се научите как се пише медицинска статия отрано. Затова е важно да се публикува, поне ако искате да сте модерни научно базирани лекари. Ако искате да практикувате медицина базирана на авторитета, е съвсем друго. Защо трябва да публикувате метаанализ? Защото това е пирамидата на научните доказателства. Метаанализа е с най-голямо качество и достоверност на данните. Тоест, метаанализа, след малко ще видите определението, но той систематизира данните от различни проучвания. Тоест, това е, да го кажем, количествен синтез върху данните. Той се базира върху качествени клинични проучвания и данните от метаанализи се цитират много, защото те са най-качествените. Те влизат в научните препоръки, независимо от специалността. Ако прочетете някой гайдлайн, там винаги ще видите, че основното, което цитират, са рандомизирани проучвания и най-вече метаанализи от рандомизирани проучвания, ако има такива. Затова метаанализите са вид статия, която може да привлече голям брой цитирания, за разлика от клиничните случаи. Ако вие успешно публикувате метаанализ, може да очаквате добри неща да се случат и да получите цитирания. Всъщност, сега има толкова много списания и всеки може да публикува в някакво списание с нисък импакт фактор. Това даже има такива, които едва ли не си търсят и ви канят по мейла да им пращате статии само с цел да ви вземат парите. Има го това, има го и като предатори модел. Не искам да влизам в тази тема, но качествените списания често публикуват метаанализи, защото те също знаят, че метаанализи цитират и това води до повишаване на техния импакт фактор, което е основната величина, която, да кажем, медицинските списания се борят да повишат. Така че на върха на пирамидата е метаанализа и метаанализа може да промени дори парадигмата в някоя сфера, ниша на медицината. Какво е метаанализ? Сега, това, както разбрахте, е количествен синтез на резултатите от сходни проучвания. Това звучи просто, но нека да анализираме какво точно включва. Трябва да намерите няколко за предпочитане, като минимум 3 сходни проучвания, чието резултати вие да обедините по статистически метод. Това не е толкова страшно, колкото звучи, даже това е най-лесната част. Статистиката, защото става автоматично, после ще видите. Но трябва да имате достатъчно наброй сходни проучвания, чието резултати да обедините. Тоест, основната ви цел, както пише отдолу, е да намерите достатъчно наброй сходни проучвания и да ги комбинирате. Вярвате ли? Не, ама това е най-трудната част от метаанализа, да намерите идея, която може да бъде реализирана и която вече не е взета. Защото много от идеите, които вие ще се сетите, отдавна са разработени, вече са публикувани и има някакъв научен консенсус или поне мнение под формата на научна публикация по темата. Сега това е, може би, най-важното нещо, което трябва да разберете за един метаанализ. Това е съкръщението PICO или PICOT. На различни места го има под различна форма, но това определя как ще протече вашия метаанализ. Тоест, вие трябва да дефинирате тема, която е формулирана под формата на PICOT question. P-то е за популация, т.е. вие трябва да кажете какви пациенти искате да включите във вашия метаанализ. Това може да бъдат пациенти с заболяването Хикс, пациенти с заболяването Хикс, лекуващи се с медикамента Y, пациенти с заболяването Хикс, имащи усложнението Z и така нататък. Т.е. вие сами си избирате какво да включите в метаанализа. Разбира се, темата трябва да бъде важна, поне относително важна за ежедневната медицинска практика, което е до някъде въпрос на клинична оценка, но темата трябва да бъде така формулирана, че вие си избирате всъщност каква да бъде популацията вътре. Тоест, вие да кажем, че искате да разгледате пациенти, които се лекуват с дадено лекарство за определено заболяване и да видите дали то е по-добро от плацебо или не. Тоест, вие ще търсите проучвания, които сравняват лекарството Хикс спрямо плацебо. Това е най-честия пример за метаанализи. Това е първото P е за популация. Тоест, вие трябва ясно да дефинирате популацията. После ще ви покажа и моя пример, който е в моята статия.
I е за intervention. Това е интервенцията. Тоест, какво ще им се прави на тези пациенти? Ще им се лекуват ли с нещо? Ще се прави някакъв диагностичен метод ли? Ще се проследяват просто проспективно ли за някакъв скринингов тест ли? Тоест, вие избирате как да формулирате. Това е най-голямата, между другото, полза на метаанализа или да го кажем предимство за вас, че вие работите с чужди данни. Т.е. вие не е нужно да имате пациенти, не е нужно да имате ваши данни. Вие работите с вече публикувани данни на други автори, които са успели да техните статии да бъдат приети в медицински журнали. Вие просто използвате техните данни, които вече са проверени за качество и за резултат. Така че интервенцията вие също я дефинирате както желаете. C е за сравнение или контролна група, т.е. вие трябва да кажете каква друга популация или спрямо какво ще контролирате вашата популация. Има метаанализи, които са само с едно рамо, single arm, но няма да говорим сега за тях. Обикновено при метаанализите винаги се сравнява нещо с нещо. Да кажем лекарство А срещу плацебо, лекарство А срещу лекарство Б, диагностичен тест А срещу диагностичен тест Б. Винаги трябва да има някакво сравнение, така че сито ви е контролната група. Да кажем, това са хора, които приемат плацебо или които приемат конкурентно лекарство. O е за outcome, т.е. за крайния резултат. Какво ви вълнува? Примерно да кажем, че приемайки лекарството Хикс прямо плацебо, дали има по-малко усложнения, дали има по-малко инфаркт, дали има по-малко инфекции, дали има по-малко смъртност. Тоест, какъв резултат ни вълнува? Дали е брой починали, дали е намален брой лоши събития като някакви усложнения. Ние трябва да сме формулирали отново каква група ни вълнува, спрямо какво я сравняваме, каква интервенция получава основната група и каква интервенция получава контролната група, дали е плацебо или някаква друга и какъв резултат ни вълнува в крайна сметка за тези две групи. Последните две точки, те не са задължителни, но вие трябва да кажете какви проучвания ще включите в този метаанализ. Те могат да бъдат както рандомизирани проучвания, това е за предпочитане, защото те имат много по-малък риск от систематични грешки, за разлика от наблюдателните проучвания, независимо дали са проспективни или ретроспективни. Тоест, вие може да кажете, че искате да включите във вашия метаанализ всички проучвания, които са по темата. Става дума както наблюдателни observational studies, така и рандомизирани. Но вие по някаква причина може да кажете, това пак вие си го избирате, че искате само рандомизирани клинични проучвания да включвате. Това също си е ваш избор. Тоест, вие може да ограничавате или да разширявате темата си в зависимост от това, което ви вълнува и това, което е възможно да се направи. От какво зависи дали е възможно? От наличните данни, които вече са публикувани в научната литература. И следващото ти е времето за проследяване, т.е. какво ви вълнува? Вълнува ли ви дали проследяването е 1 месец, 1 година, 10 години, колко ви вълнува? И въпросът, който трябва да формулирате, както аз съм, сега ще го прочетем и ще го преведем на български, трябва да бъде клинично значим. Тоест, аз съм казал, че проучвания, които отговарят на всички от изброените критерии, са включени в моя метаанализ. Тоест, рандомизирани, първо е рандомизирани контролирани проучвания или наблюдателни кохортни проучвания. Тоест, аз не ограничавам само до едните и другите, включваме всичко, което има. Това се прави, между другото, съм го направил, защото просто имаше 2 рандомизирани проучвания и едно обсервационно. На мен ми трябват минимум 3, затова съм включил и едното обсервационно проучване. Иначе просто нямаше да може да се направи метаанализ. Щеше да е добре да има, ако имаше 4, можех да направя само с 3. Те са рандомизирани, но има само 3. После ще видите защо това е важно. Проучвания, които сравняват две оптични методики. Едното е TXI, другото е бяла светлина White Light Imaging. Това е по време на колоноскопия за откриване на аденоми, които са опасни полипи, да го кажем, които могат да се развиват към рак на дебелото черво. Тоест ние включваме всички възможни проучвания, рандомизирани или наблюдателни, които сравняват тези две методики при популация от пациенти. Това тук ми е population. Популация от пациенти, които преминават колоноскопия и проучванията трябва да докладват поне един от предварително определените резултати, които ни интересуват. Тоест, тук вижте как вървим по-точно по пик от точките. Нека да ги коментираме съвсем набързо. Първото е рандомизирани контролирани проучвания, т.е. това е вида на проучванията, т.е. това е първото ти, които сравняват TXI срещу White Light Imaging, т.е. това е едното е интервенцията е TXI, това е единия новия режим, който ще сравняваме спрямо контролната група, която е с бяла светлина. Само се извинявам, защото ми пише пациент, който може и да кърви. Съм му казал да ми пише само ако кърви. Момент само. Да, тук виж, можем да спреме лекцията много набързо. Добре, за сега нямаме проблем, но тук виж, спрем лекцията много набързо и трябва да ходя до болницата. Така, продължаваме с
крайния резултат, това е което ние сме дефинирали предварително. Показатели, които ни вълнуват, те са ADR и APC. Това не е толкова важно да го знаете в момента. Това е Adenoma Detection Rate, честота на откриване на аденоми и аденома преколоноскопия и брой аденоми на колоноскопия. Тоест всичко това, което сме изброили, дано не съм ви загубил, сме го дефинирали като Picot Question. И това тук е част от статията, което директно сме го написали в методите на статията. И сега ви казах, че най-трудната част е идеята, да намериме идеята. Тоест, как въобще да ни дойде идеята за мета-анализ? Как да определиме коя е групата на интерес, коя е контролната група? Как въобще да формулираме този Picot формат? Ами от клиничната практика е един от вариантите. Тоест аз работя с този оптичен режим TXA реално всеки ден и се вълнувам дали да го пускам него или да си гледам колоноскопиите с бяла светлина. Тоест от тук дойде идеята на първо място, но може да бъде и от рандомизирани проучвания и скорошни публикации в списания. Даже това ми е най-големия съвет. Вие трябва да се абонирате към 10-те най-популярни и важни списания във вашата област и да получавате редовно техния бюлетин с новите статии, които са приели наскоро. По този начин вие ще видите какво нещо ново се е публикувало и можете ли оттам да вземете идея за мета-анализ, защото повечето идеи вече са взети, между другото. Повечето идеи вече са взети. Така, може да се направи и субгруп в анализ. Това означава, че при вече публикувани данни от рандомизирано проучване, да кажем, че то е с голяма група от хора, вие да кажем, че по някаква причина искате да изследвате само жени или само хора над 60 годишна възраст или хора, които имат еди-какво си усложнение. Тоест, вие правите анализ на подгрупа на вече публикувано голямо проучване. Защо ще искате да го направите това? Защото вече по-голямото проучване може вече да е попаднало в много мета-анализи. Така. Това са други методи и вторични резултати. Тоест, когато има обикновено проучване, рандомизирано проучване, в него се дефинира един основен резултат, primary outcome, и множество други secondary outcomes. Тоест, вие може да направите мета-анализ, като видите някои от вторичните резултати, които, да кажем, не са били основен обект на интерес при това проучване. Тоест, това всичко са начини да генерирате идеи. В повечето случаи ще бъде от клиничната практика. Ако сте се чудили дали дадена интервенция е по-добра от друга, това е доста добра ситуация да проверите има ли мета-анализ по темата. Много често ще има, дори да не подозирате, но ще има. Когато напишете в PubMed, което е търсачка, ще видите после ключовите думи и мета-анализи, ще видите дали има такъв мета-анализ. Тоест, да получите идеята, повярвайте ми, е най-трудната част. Най-трудната част от цялото писане на мета-анализ. Множество идеи умират преди въобще да могат да бъдат реализирани, просто защото вече някой публикувал по тази част, по тази тема, или защото няма достатъчно проучвания, или в проучването няма достатъчно сходни данни, които вие да комбинирате. Така че получаването на идеята е най-трудното. Ето сега ще видите моята идея. Казах ви, че има два оптични режима. Горе е бялата светлина White Imaging, долу е Texture and Color Enhancement Imaging. Виждате, че има разлики в това как се виждат полипите. Това са малки полипи. И въпросът е дали включването на тази нова система TXI води до по-добро откриваемост на полипи. И основните ни показатели, които ни вълнуват, ви казах, са ADR и APC, което не е толкова важно да го знаете, но ние сме дефинирали някакви резултати и показатели, които ни вълнуват, дали те ще бъдат подобрени от нашата нова интервенция спрямо контролната група. Няма да се задълбавам много на гастроентерологичната част. Сега, това е изключително важно. Вие трябва да проверите дали идеята ви е годна за въобще да започнете работа по нея. Това няма да го прочетете в учебниците, това е идея на самите автори на Meta-Analysis Академията, нарича се Idea Viability. Viability означава дали идеята е годна. Тоест, вие трябва да направите някакви проверки, дали идеята въобще има смисъл да си харчите времето и да започвате да работите по нея, защото няма нищо по-лошо от това. Вие да сте изхарчили няколко дни и накрая да се окаже, че идеята ви просто не е годна и трябва да спрете да работите по нея, защото вече някой е публикувал нещо или защото няма да може да обедините данните или по някаква друга причина. Тоест, вие трябва да направите предварителни стъпки, след като имате някаква идея, да проверите има ли смисъл да се задълбочите в нея и да започнете да работите. Това се нарича viability checking или нещо такова. Тоест, вие трябва да проверите дали идеята ви е годна да се работи по нея. Има ли достатъчно проучвания, които да отговарят на вашия въпрос, формулиран чрез пико критериите? Тоест, вие, да кажем, сте си формулирали някаква идея и сега трябва да проверите има ли достатъчно проучвания, които отговарят на този въпрос, който сте си формулирали.
има ли въобще какво да обедините в метаанализ? Защото в някои случаи може да има само едно проучване, тогава очевидно няма метаанализ, или само 2 проучвания, което също не е добре за метаанализ. Трябва да имате 3 или повече проучвания. Има ли и сега друго? Подобен метаанализ вече публикуван ли от някой друг? Много вероятно е, когато изникнат очевидни идеи, а те да кажем, че статиите и проучванията, които се публикуват в престижни списания, са очевидни идеи за метаанализ. Вече някои хора още с публикуването от същия ден започват да работят на метаанализ и вие се конкурирате спрямо тях. Да? Извинете, мисля, че без искам се пуснах. Добре. Тоест това е, има ли публикуван вече метаанализ, но това не е всичко. Има ли регистриран метаанализ, т.е. има ли конкурентна група от лекари или учени спрямо които се състезавате и борите. Тоест, вие трябва да проверите не вече дали е публикуван, а дали някой е регистрирал. Това е предварителна регистрация, че ще работи по тази идея или по сходна идея и вече е започнал работа. Това се нарича регистрация в Prospero. Prospero е сайт, в който ще трябва да си регистрирате метаанализа. Това е безплатно. И чак когато сте го регистрирали, може да започнете вече с важните данни, т.е. важните части на метаанализа, извличане на данните и после ще видите какво друго включва. Но винаги първо трябва да започнете с регистрация, защото ако не сте си регистрирали метаанализа, могат само дори заради това да ви отрежат статията и да кажат, вие не сте си направили предварителна регистрация, това е лоша практика, не е етично и съответно само заради това, без да четеме повече, щом нямате предварителна регистрация най-вече в Prospero, има и други сайтове, но Prospero е това, което основно се използва, то е безплатно. Тоест аз съм търсил в случая по ключовата дума TXI и съм видял, че няма друга такава идея, в смисъл едното е регистрирана моята и няма друга идея, т.е. аз нямам конкурентна група, даже аз винаги съм смятал, че е по-добре да търсите някакви нишови идеи, върху които няма такава конкуренция, отколкото да се конкурирате с други групи, които разполагат с повече ресурси, време, подкрепа и всичко останало от вас. Но това е моя идея. Други мислят по различен начин. Например, моите съавтори мислят по различен начин в момента, но ще видим. Ще видим дали са познали. Тоест, вие трябва да проверите някой публикувал ли е вече и някой планира ли да публикува също това. Защото ако представете си, че те ви изпреварат с, да кажем, 2 седмици или 1 месец или нещо от този сорт, тогава вече вие подавате към друго списание и те казват, вече има такъв метаанализ, не можем да го публикуваме. Между другото, често се случва, когато има очевидни идеи за метаанализ, почти по едно и също време, в различни списания да излизат 3-4 еднакви метаанализи по една и съща тема, защото те няма как да се координират списанията, да знаят коя статия при кое списание е. И съответно, когато има очевидна идея, може да се публикуват няколко метаанализа почти едновременно с почти еднакви резултати. Защо казвам почти еднакви? Защото всеки екип може да дефинира както основния въпрос чрез ПИКО, така и статистическите методи, които използва и критериите за изключване и така нататък, по малко по-различен начин, което съвсем малко да кажем да промени резултатите. Само ако пик от question, т.е. пик от въпроса е един и същ, тогава можем да очакваме едни и същи резултати, а в повечето случаи това не се случва. Тоест, всеки екип може малко да си го нагласи спрямо собствените виждания въпроса, което може леко да промени, да кажем, резултатите. Така че не е прецедент това да се пускат няколко метаанализа наведнъж, но това означава, че много групи са работили и са се конкурирали да публикуват, докато примерно при нишови теми като тази няма такава конкуренция и даже смятам, че в началото е по-добре да се започне по този начин с по-малък брой проучване, защото ние имаме тук само 3. Тук е важно да отворя една скоба, че най-големите списания, най-престижните списания те изискват в метаанализа да се включат много голям брой проучвания, да кажем 5, 10, 20 и колкото там има. Проблема на това е, че това вече са, когато има толкова много публикации по дадена тема, това означава, че вече има и метаанализи, вие може да направите обновен метаанализ, но означава, че темата е очевидна. Щом има толкова много публикувани проучвания, това означава, че много екипи са работили по нея и най-вероятно вие се конкурирате с много хора за метаанализа. Тоест, това беше една от основните, да кажем, причини да не се публикува моя метаанализ в по-престижно списание. Ние кандидатствахме в 2 други, но те ни казаха, че 3 проучвания са прекалено малко. Ама само това има по темата, но те казаха, не, тогава това е прекалено малко. И това беше една от причините, за съжаление. Тоест, престижните списания искат метаанализ с много проучвания. 3 ще стане, обаче може би не в най-добрите, но пак зависи. Сега, тук е много важно, това е следващото, това е стратегия на търсене. Тоест, вие трябва да създадете, след като знаете вашия въпрос, който ви вълнува, популация, интервенция, контролна група и резултат, който ви вълнува, трябва да създадете стратегия за търсене. Това малко може да ви звучи странно, прилича на търсенето в Google и в други търсачки, но трябва да създадете такава стратегия, в която да търсите в медицинските бази от данни, които също са търсачки, и да намерите проучванията, които ще включите в метаанализа. Тоест,
ключовите думи трябва да бъдат основните, да кажем, по вашата тема, които може да използвате тези Boolean operators NTOR, т.е. или. Да кажем, че ето аз как съм го формулирал, иначе би е трудно да ви го обясня. Тоест, ние слагаме едната ключова дума, Texture Encoder Enhancement Imaging или TXI, което е съкръщението на това, и Adenom или Adenom и ADR и така нататък. Тоест, вие си правите стратегия, с която да използвате в търсачките, да намерите проучвания и след това да пресеете кои от тях да включите в мета-анализа. Но винаги, всъщност това е част от... Това е сравнително лесно, но тя трябва да бъде достатъчно обширна. Тоест, когато вие търсите в търсачките, трябва да имате, то зависи от темата, разбира се, но е хубаво да имате около 1000 или повече резултати, които да прегледате. Ако имате примерно 100 резултата, това означава в повечето случаи, че вашата стратегия е била прекалено стриктна, т.е. сте открили много малко резултати и трябва да ги разширите. Или поне така могат да ви кажат рецензентите. Но вие трябва да формулирате това. Отново вие си го измисляте, между другото. Вие си го формулирате как искате. Т.е. вие си определяте каква да ви бъде стратегията. Просто трябва да внимавате някой да не ви каже да не е прекалено рестриктивна или да не е прекалено обща. Това е важно да го знаете. Така. Вие си определяте стратегията. И какво правите с тази стратегия? Следващата стъпка, след като вече имате стратегия, тук аз съм показвал моята стратегия, търсите в медицински бази от данни. Сега, тук е важно да знаете кои са основните от тях. PubMed е най-известната. Вероятно всички от вас са чували за PubMed. Това е основната търсачка, тя е безплатна. Трябва да търсите отново за предпочитане в поне 3 бази от данни. Може и в повече, но не трябва да са по-малко от това, въпреки че съм виждал и престижни списания да публикуват само с 2 бази от данни, но като цяло трябва да търсите в 3. Това вече е проблем и ще ви кажа защо е проблем. Защото Cochrane е обикновено втората, да кажем, датабаза, която може да търсите, но третата, която е Embase Scopus, тя е платена. И не просто е платена, тя е много скъпа. И обикновено аз, когато писах в Facebook профила ми, исках някой от чужбина, който следва в чуждестранен университет, просто да ми даде достъп до нея или само да ми даде резултатите от съответното търсене. Тоест, следващото е, когато имате стратегия за търсене, да търсите в тези бази от данни. В PubMed е лесно, защото е свободен достъп, но в Embase то е платено. И платено ви е много скъпо. Естествено, Медицински университет София няма достъп до Embase и трябва да си намерите друг начин. Има начини за обиколни, разбира се, чрез студенти, които са в чуждестранни университети, където имат лесен достъп до тези неща. Това става буквално, значи търсенето става, вие знаете, буквално за няколко секунди, ама като нямате достъп до ресурси, няма как да влезете, изведнъж това може да ви спъне сериозно. Тоест спънки имате на всяка стъпка. И тоест следващата е просто да си приложите стратегията, която за търсене, което сте формулирали сами, с вашите ключови думи, с операторите and/or, т.е. и или, и да търсите в 3 търсачки. И след това ще получите резултат. От всяка от тези търсачки експортирате резултатите, изваждате ги и след това правите скрининг и селекция на проучването. Тоест, да кажем, вие сте търсили в 3 търсачки, от което имате различни резултати. Обикновено в PubMed и Embase има много повече, отколкото в Cochrane резултати. Съответно, трябва... Да, тук не знам дали го видяхте това. Това също беше за мета-анализ. Май не го видяхте, но и да сте го видяли, няма страшно. Между другото, това е хубаво отклонение, мога да направя. Този турчина, който работи в САЩ, по този начин, чрез мета-анализ, се свърза с една много известна професорка в Харвард по специфична нейна тема. Нали, това е от основните стратегии на мета-анализа. Стигате до някой така известен лекар, ама истински известен и качествен лекар, не като нашите тук, и му казвате, имаме идея за мета-анализ, искате ли да участвате тук, вие ще ни го проверите, ще участвате като автор и съответно ние ще кандидатстваме заедно с тази статия и тя, между другото, се съгласи и в момента работиме с много известна жена професор от Харвард по следващия ни мета-анализ. Тоест, вие по този начин придобивате, това не е баш връзки, ама по някакъв начин имате, да кажем, нещо ценно, което може и други лекари да имат нужда от него и съответно да ви обърнат малко внимание, което в България няма как да се случи иначе. Или има, ама по-добре да не говоря за това. И след това, като търсите в 3 търсачки, вие експортирате резултатите. Те ще бъдат обикновено различен брой, почти винаги са различен брой, т.е. една търсачка, да кажем, имате 500, от другата имате 600, от третата имате 1000, примерно, или 100, или няма значение. От тези резултати, вие трябва да прецените от всички тези резултати, кои да включите във вашия мета-анализ. Т.е. тук почва процес на селекция.
Сега, как правите тази селекция? Въз основа на включващите и изключващите критерии. Вие помните, че преди малко ви показах, че аз съм дефинирал кои са включващи и изключващи критерии. Тоест, в зависимост от моята стратегия и пик от въпрос, който съм си определил. Този процес на селекция на проучванията става от двама автори на статията, независимо един от друг. Защо? Защото може да има разногласия. Примерно, да кажем, единия прави селекцията на резултатите и казва, трябва да включим 3 проучвания. Другия казва, не съм съгласен, трябва да включим 4 проучвания. И тогава те вече почват да виждат къде е разликата и казват, трябва ли да се включи четвъртото или не трябва. Тоест, прави се независимо. Не е от един човек, а от двама независимо. И след това това клишето е any discrepancies were resolved through consensus. Тоест, чрез консенсус се преценява кои да бъдат финалните проучвания, които ще се включат в метаанализа. И това е тристепенен процес. Тоест, първо, като вземете резултатите от трите търсачки, елиминирате дупликатите. Това са дублиращите се проучвания, защото очевидните големите проучвания ги има във всички търсачки. В някои търсачки има проучвания, които ги няма в другите търсачки. Но винаги има дублиращи се проучвания, дупликати, които вие трябва да елиминирате. Това е първата стъпка. Това става с програми. Няма сега да влизам в Zotero, примерно, няма смисъл да влизам в подробности, но това става сравнително лесно. Тоест, това е лесно. Идеята е трудното. Търсенето и експортирането на резултати, study selection, това са лесните неща. Елиминирате дубликатите, след това прочитате, да кажем, заглавието и абстракта на останалите статии, които са уникални, защото вие сте махнали вече дубликатите. И според заглавието и според абстракта преценявате тази статия има ли нещо общо с нашата тема, защото много често няма нещо общо или няма нищо общо и затова я елиминираме. Ако няма нищо общо с нашата тема, директно казваме елиминираме я. Ако има нещо общо, но не сме много сигурни дали ще влезе в метаанализа, трябва тогава да кажем, че ще я прочетеме изцяло. Това, което пише read in full. Тоест ние заделяме тази статия малко настрани и казваме, тази ще я прочетеме изцяло статия, преди да преценим дали да я включим или да не я включим в нашия метаанализ. И накрая финална селекция, т.е. накрая, в зависимост от този процес, решаваме колко проучвания ще бъдат включени в нашия метаанализ. Как? Отново чрез включващите и изключващите критерии. Ние проверяваме колко от тях отговарят на включващите и изключващите критерии. И фигура 1 е винаги задължителна при метаанализите. Това е Prisma Flow Diagram. Това е диаграма, която показва, ето сега мисля, че следващия слайд е това. Ето това е Prisma Flow Diagram. Тук не знам дали много добре четете, но показва целият процес. Тоест ние сме търсили в бази от данни. В случая, понеже темата е доста нишова, има малък брой резултати. В PubMed сме извадили 99 резултата, в Embase 101 и в Cochrane 29. Тоест, това е първата ни стъпка. Ние сме ги експортирали. Дубликати сме махнали 69 и остават, значи като извадите 229 минус 69, остават 160. От тези 160, които вече са махнати дубликатите, започвате отново процес на селекция и 134 от тях сме изключили, защото нямат нищо общо с нашата стратегия, която търсим, с пик от формата. И след това 26 проучвания сме прочели изцяло, защото някои от тях може да имат нещо общо с нашата тема. И от тук вече трябва да покажем кои от тях сме ги изключили и защо. Тоест ние сме прочели 26 изцяло, 9 от тях сме изключили, защото не докладват резултат, който ни вълнува и който сме задали, ако помните ADR и APC. 8 имат overlapping populations, това също е изключващ критерий, това е при покриващи се популации, т.е. ако те разглеждат една и съща популация, вие не можете да я включите два пъти в един и същ метаанализ, т.е. това винаги е изключващ критерий, ако има при покриващи се популации. Третото е, че няма докладвани резултати и други причини 3. И накрая сме стигнали до финалните 3 проучвания, които включваме в метаанализа. Т.е. този процес на скрининг и селекция е изключително важен и той трябва да бъде документиран чрез такава диаграма, която се нарича Prisma Flow Diagram. Тоест показва се потока на вашата селекция, как сте стигнали до финалните 3 проучвания. И тук ние описваме в статията, че стратегията ни на търсене е дала общо 229 резултата след премахване на дубликати и несвързани статии или абстракти. Останалите 26 проучвания са изцяло прочетени, дали те отговарят на включващите и изключващите критерии или не. Общо 3 проучвания, 2 рандомизирани проучвания, 1 ретроспективно кохортно проучване с общо 1541 пациенти са включени в метаанализа. Причините за изключване на статии са и ги изброяваме. Тоест, това е задължително, винаги тази фигура трябва да присъства. След това, вие знаете 3 проучвания, които ще включите или там колкото са. Вие трябва да извадите ключовите данни, които са ви необходими за метаанализа. Какво включва това? Ето ги 3 проучвания.
трябва да направите така наречената таблица 1. Таблица 1 също винаги е абсолютно еднаква всички метаанализи и тя показва baseline characteristics, т.е. това са изходните характеристики на проучванията и на участниците в тях. Т.е. виждате тук трите проучвания. Вие отново си избирате какво да включите в таблица 1. Това зависи от вас, но трябва и ясно да показва характера и важните неща от тези проучвания. Говорим за базови характеристики. Това обикновено включва дизайн на проучването. Тук очевидно две са рандомизирани, едно е нерандомизирано. Брой пациенти, популация. Т.е. в единия случай виждате, че те са достатъчно сходни. Не забравяйте какво е метаанализ. Количествено обединяване на достатъчно сходни проучвания. Т.е. брой пациенти са различен брой очевидно. В популацията едното включва хора над 40 години, друго включва хора над 18 години, третото включва хора над 20 години. Но това е достатъчно сходно и не е проблем да бъдат обединени. Индикациите за колоноскопия са малко, имат минимални разлики. Данните, т.е. едното проучване е в Италия, Германия и Япония, другото е само в Австралия, третото е само в Япония. Има, разбира се, възраст, мъжки пол, достигане до цекома, т.е. пълна колоноскопия, качество на почистване на червото и време за оглед. Всички тези неща ние сами сме решили, защото те са докладвани в трите проучвания, които включваме, ние да ги отбележим в таблица 1. Т.е. това, което видяхте, призма, flow diagram и таблица 1 са задължителни и са абсолютно шаблонни, стандартни за всеки мета-анализ. Тук ми пише, това май не го виждате, но ми пише турчина, че тази професорката ни е отговорила, но сега няма да му кажем на него. И сега, тук имате нещо като темплейт, т.е. като шаблон, в който трябва да извадите основните данни, които ви вълнуват. Това не е задължително, но така ни учиха в Мета-анализ Академията. Това се нарича изваждане на данни или Data Extraction. Вие вадите, т.е. проверявате първо в кое от проучванията какви резултати съобщават. Тук в зелено, което виждате, в лявата част, в лявата колона са различни резултати. Тоест едното проучване съобщава ADR, другото съобщава APC, третото общия брой полипи, над 2 полипа и какво ли още не. И виждате в кои данни се съобщават от трите проучвания. Тези неща, които са в зелено, това означава, че те се докладват от всички включени проучвания. Тоест в тези в зелено имаме 3 проучвания, които да докладват един и същ резултат, разбира се, с различни популации в различни проучвания. Тоест те са идеални за обединяване в метаанализ. Останалите, които не са в зелено, не всички проучвания ги съобщават, съответно няма да можем да ги обединим, поне в случая, защото имаме само 3 проучвания. Тоест ние по този начин виждаме кои проучвания какъв резултат докладват, т.е. те могат да бъдат обединени в метаанализ и по този начин си правим яснота кои данни трябва да извадим. Това не е задължителна стъпка, но е ценна. И статистиката, сега може би всички се плашат от статистиката, но всъщност тя е може би най-лесната от всичко. Важните неща, които трябва да разберете, че има различни, да го кажем, to measures, аз не знам как да го кажем, измерватели на които ни вълнуват и които ще са крайни резултат в метаанализа. Имаме различни видове резултати. Едни от тях са бинарни. Примерно, какво значи бинарен резултат? Да кажем, че в проследяване от една година, примерно, открили сме рак или не сме открили рак. Има инфаркт или няма инфаркт. Има смърт, няма смърт. Има рецидив на рак, няма рецидив на рак. Това са бинарни резултати. Или се е случило, или не се е случило. Те са чести и даже са много лесни за статистика. Но има и други, които са continuous, т.е. даже не знам как е на български, продължителни резултати, примерно, които, примерно, да кажем, това е тегло. Загубил сте 10 кг, загубил сте, примерно, или и аз не знам какво, примерно в случая брой полипи. Открил си един полип, другия е открил половин полип, примерно, или на 2 колоноскопии е открил един полип. Тоест, това не е бинарен резултат, не е има го, няма го, а това е някакъв, да кажем, BMI, се едно следите, индекс на телесната маса или килограми или ръст или нещо такова, което не е има го, няма го, ами просто количествен, някой каза показател. Добре, хубаво, това не го знае как се превежда на български. Тоест, вие трябва да решите, или по-скоро да видите, защото вие не сте го решили, вие разполагате с такива данни, дали резултата, който се докладва от проучванията е бинарен или е continuous, или е количествен, или там както се казва на български. Примерно, ADR е Adenoma Detection Rate. Adenoma Detection Rate, това е честота на откриване на аденоми. Тоест, вие или сте открили аденом, опасен полип, или не сте открили аденом. Тоест, това е бинарен резултат. Обаче аденома с перколоноскопи, т.е. брой аденоми на колоноскопия, това вече е continuous outcome. Тоест, аз съм включил и двата вида резултати. Вие трябва да знаете с какъв резултат боравите, защото такава статистика ще използвате след това. Но статистиката, пак ви казвам, е лесна, но вие трябва да знаете какъв резултат гледате.
И за бинарни резултати се използва risk ratio. Risk ratio се нарича още и relative риск, относителен риск или отношение на рисковете. Може и odds ratio, което е сложно да ви го обясня, но отново е математически като пропорция. Hazard ratio се използва, HR се използва при най-вече проучвания свързани с рак, време, което е свободно от рецидив или там не знам как се казва, progression free survival и някакви такива неща. Дискретен и аналогов, добре, хубаво. Чудесно, не ги знам тия термини на български, но вие трябва да знаете какъв ще бъде крайният резултат. А как ще го знаете? Ами това се дава в някои от проучванията директно се дава risk ratio, а в други проучвания по време на процеса на въвеждане на данни вие избирате дали ще гледате risk ratio или не. Но трябва да знаете, че risk ratio или odds ratio, които често се използват, те се използват за бинарни резултати, а mean difference, средна разлика и standard deviation се използват за continuous outcomes. Дано е разбираемо, но ще видите след малко с примера, ще стане по-разбираемо. Така, тук не искам да влизам в statistical inference, тестване на хипотези и p-value. Това тук ще стане доста, да го кажем, сложно, но това, което трябва да знаете, е, че вие тествате дадена хипотеза. Тоест имате нулева хипотеза и алтернативна хипотеза. И в зависимост от тази p-value, което всички сте чували, тук няма какво да ви обяснявам, ако е под 0,05, това означава, че вие отхвърляте нулевата хипотеза и ви казвате, че има достатъчно доказателства в подкрепа на алтернативната хипотеза. Или по-скоро казвате, че наличните доказателства са прекалено много да са получили само спрямо шанса. Това е малко сложно като език, но вие трябва да знаете под или над 0,05, защото това ви определя статистическата значимост. И последното нещо, което е сложно за разбиране, това е Random Effects vs Fixed Effects Model. Значи като го чуя това, ако тръгнете да четете някой учебник за метаанализ, те винаги ви почват да ви говорят каква е разликата между Random Effects и Fixed Effects Model. За вас това не е толкова важно. В повечето случаи вие ще избирате Random Effects, защото това се препоръчва от този учебника на Cochrane, който реално техният учебник е златния стандарт за писане на метаанализи. Но при Random Effects вие приемате, че проучванията, които включвате в метаанализа, имат значими разлики помежду си. Не много значими, така че да не може да ги обедините, ама не са еднакви. А при Fixed Effects Models приемате, че са почти еднакви. Това е доста сложно за обяснение, но в повечето случаи вие просто избирате Random Effects Model и не се вълнувате от нищо друго. Тоест, питат ли ви Random Effects или Fixed Effects, избирате Random Effects, защото това се препоръчва от наръчника Cochrane и защото това е. Те ще ви питат защо не сте избрали Random Effects Model рецензентите. И така, какво сме написали ние? Че Adenoma Detection Rate, който е единен и показател на интерес, е значително по-висок в TXI групата спрямо групата с бяла светлина и 57% спрямо 43%. И сега виждате, че p-value-то ни е, p-value-то гледате там, ако го виждате, пише, че е под 0,001. Това означава силно статистически значимо. Тоест, според нашия метаанализ, интервенцията TXI е по-добра от контролната група бяла светлина за откриване на полипи. И това, което виждате I-squared и на квадрат, това показва хетерогенност. Хетерогенност в случая 0% означава, че няма хетерогенност. Това означава, че всички проучвания показват, че TXI в случая е по-добро от контролната група. Ако имаше хетерогенност и особено ако тя е висока, да кажем над 50%, тогава ще имате проблем, защото трябва да обясните на рецензентите защо е толкова висока. Това означава, че проучваните се различават доста едно от друго и въобще те ще ви питат, можете ли въобще да ги обедините в метаанализ. Те може да не са достатъчно сходни. Тогава ще имате повече да обяснявате. Тоест, ако този показател I-squared ви е нисък, това е, що годе в повечето случаи е добре за вас. Ако е висок, ще имате да правите повече обяснения. Това е хетерогенност на резултатите. И същото за APC, което е Adenoma per colonoscopy, това е continuous outcome, както се разбрахме. Виждате тук, че не докладвам relative риск, защото горе е само секунда, relative риск е 1,32, а долу се докладва на continuous outcome, се докладва mean difference, средна разлика 0,5. Това е половин аденом, т.е. на 2 колоноскопии и 1 аденом е по-добре, т.е. да кажем, че ако използвате TXI на 2 колоноскопии ще откривате един аденом повече. Това се опитвам да ви кажа по сложен начин и тук също няма хетерогенност. Тоест това е доста, да го кажем, убедителен резултат. Ние даже се бяхме притеснили, че е прекалено убедителен и ще изглежда прекалено добър да е истина, ама е така и не ни питаха специално за това. И сега, ето това е финала на вашия метаанализ. Forest plot, това трябва да го знаете. Това е финалната графика, която вие показвате. Това ще ви влезе в абстракта или по-скоро в графичния абстракт на статията. Това се генерира автоматично.
Като въведете данните в програмата, може да използвате различни програми. Ние използвахме Review Manager, но може да използвате и R. Има поне още 5 други, които знам, но те ни учиха на тези двата. Вие просто въвеждате данните в едни таблици. Ето сега тук виждате таблицата, където е в Review Manager. Ние тук сме си казали TXI група, White Light Imaging група. Какъв брой събития има, а броя събития са брой полипи в случая и колко колоноскопии. Тоест, ето сега, примерно, тук ще ви кажа на проучването Антонели 2023 имаме 221 полипа при 375 колоноскопии в едната група. И в другата група с бяла светлина имаме 159 полипа в 372 колоноскопии. Просто си ги въвеждате данните, натискате, че искате Random Effects Model и то ви го генерира автоматично. И цялата тая таблица, която я виждате отгоре, то ви е генерирано автоматично. Затова статистиката въобще няма мислете. Ако вие знаете какъв ви е резултата, който ви вълнува, дали е binary или е continuous, това всичко може да си го генерирате, като си изберете само цъкнете няколко пъти и програмата автоматично ви го прави. Какво е важно да знаете от този Forest Plot? Вижте го, това като те му казват май диамантче или ромче или каквото искате, това в оранжево. Когато то не пресича централната линия, това означава, че резултатът е статистически значим. Ако пресича в случая централната линия, което е Relative Risk единица, тогава резултатът нямаше да бъде статистически значим. Тук не искам да влизам в дълбоки подробности, но виждате отстрани, където са проучванията, те ви показват в черно гледате, ако го виждате, че крайният резултат, това е 1.32, го пише на екрана, с доверителен интервал, confidence интервал от 1.20 до 1.46. Виждате, че този доверителен интервал не пресича единицата от 1.20 до 1.46. Тоест резултатът ни е статистически значим. Къде го виждаме това, че ни е статистически значим? Гледаме го долу, където гледаме, че p-value-то ни е много ниско. Няма да влизам в подробности за другото, но това ни е достатъчно да кажем, че резултатът ни е готов и ние показваме този Forest Plot съответно като част от фигурите в нашия метаанализ. Не искам да влизам, тук също става сложно, това е хетерогенност, как се оценява. Това се оценява чрез funnel plot, чрез I-square, това е и на квадрат, което ви се опитах да ви кажа. Това да кажем, че не е толкова важно, лесно може да се направи също автоматизирано от програмите. Но ние тук сме казали, че при нашите резултати няма данни за хетерогенност, защото ни е 0% и виждаме, че тук точките, които ги гледате, са симетрично разположени около централната линия. Това означава, че няма хетерогенност и съответно нямаме проблеми. Ако имаше хетерогенност, трябваше да обясняваме повече. И сега, това може би е най-неприятната част, когато пишете анализ. Тя е лесна за разбиране, но е най-неприятната. Това е Risk of Bias Assessment. Тоест, вие трябва да направите оценка на включените проучвания, дали те имат риск за систематична грешка или не. Използват се различни скали. Те са различни за рандомизирани проучвания и за наблюдателни проучвания са различни. Ние сме използвали за рандомизирани проучвания, са използвали ROB2, а за нерандомизирани са използвали Robbins I. Това отново е сложно да ви го обясня как точно се случва, но има въпросници, да го кажем, или Excel таблици, където вие попълвате съответно отговори на въпросите. Те ви питат това проучване рандомизира ли пациентите по адекватен начин или нещо от този сорт, или направена ли е качествено рандомизацията. Има ли еди какви си фактори, които да повлияят на рандомизацията или на селекшъна или на еди каквото там. И аз не ги знам всички въпросите наизуст, но това лесно може да се провери. И в зависимост от това отново е субективна ваша оценка. Т.е. вие четете проучванията и отговаряте на въпросите и се вижда, че в случая двете рандомизирани проучвания светят в зелено. Това означава, че са нисък риск от систематична грешка, low risk of bias, докато обсервационното проучване, което е третото, то е свети в червено. Това означава, че има висок риск. Защо? Защото не е рандомизирано. Дори самия факт, че не е рандомизирано и че нямате статистически метод като propensity score matching, в който не искам да влизам, това ще ви даде, че имате висок риск от систематична грешка и това е неизбежно и ще ви питат за това. И нас ни питаха за това. Защо го включваме като е с висок риск от грешка? И трябваше да се обясняваме. Но Risk of Bias Assessment винаги се прави накрая. Тоест оценката се прави по валидирани скали. Има и по-лесни скали, като Newcastle Ottawa Scale и някакви други има. Но тези двете се препоръчват от Cochrane учебника, които може някой да ви иска тези да ги направите. Така че това е може би последното нещо, което ви е необходимо като анализ. И накрая трябва да напишете, разбира се, статията. Вие имате резултатите, имате Forest Plot, имате данните съответно, имате всички необходими неща да напишете статията. Сега няколко съвета как се пише статия. Не се започва от абстракта, не се започва от introduction, винаги се започва от резултатите. Защо? Защото вие вече ги имате пред вас. Или даже не от резултатите, а от методите. Тоест, вие как сте решили да правите това проучване, как сте избрали включващи и изключващи критерии,
как сте направили процеса на селекция на проучванията, как сте извадили данните от тия проучвания, след това какви са резултатите. Тоест почвате от средата, от методологията, от методите, след това резултатите и чак след това се връщате на въведението. Абстракта се пише последен. Това е нашия абстракт, който има, нали, определени секции, които трябва да ги запълните. Всяко списание си има определени собствени изисквания, колко думи да е абстракт и какво да се включва. Това не е толкова важно. И винаги започвате това, с което опитвах да ви кажа. Винаги започвате от методите. Тоест, вие първо описвате на вашия метаанализ какви са критериите за включване и изключване. Каква е вашата стратегия за търсене на проучванията. Как сте извадили данните от тези проучвания. Какви подгрупови анализи сте направили. До там не можах да стигна, обаче вие може да правите и подгрупови анализи на това, което сте взели като резултат. Може да изключите едно от проучванията, които, да кажем, допринася за хетерогенност. Не искам да влизам в тази тема, но може да го направите това. Отново коментирате как сте направили оценката за систематична грешка, което е risk of bias. Как сте направили статистическите анализи, дали сте избрали random effects или fixed effects models, кой метод сте използвали, но всичко това е автоматично. Статистиката е лесна, просто статистиката е въвеждане на данни в таблици и след това натискане на 5 бутона и това е статистиката. Вие не правите нищо на ръка или нищо не мислите и не изчислявате сами. И резултатите. Тоест, вие вече сте получили резултатите. Вие имате резултата от forest плотовете, които се генерират автоматично от програмите. И отново, първо започвате как сте избрали проучванията, какви са базовите характеристики. Това е таблица 1. Нали, помните, че там се определяха базовите характеристики. Като сте обединили данните в таблиците, това е pooled analysis, какъв е крайният резултат, правили сте субгрупови анализи и как сте оценили качеството на тези проучвания, които сте вкарали. И чак след това правите въведението. Въведението включва като цяло общи приказки. Тоест, вие казвате глобално за проблема говорите. Виждате в тези проучвания, които сте включили, какво говорят те в introduction, в въведението и горе-долу, нали, в същата сфера говорите почти същите неща. Даже ние често така даже перефразирахме някои изречения с ChatGPT. Хареса ли някои изречения? Перефразира го ChatGPT, ние го сложиме като въведение. Това е истината, няма какво да се лъжеме. Това е положението. Така се елиминира, да го кажем, недостатъка това, че ние не сме нативни, не говорим нативно английски, но чрез ChatGPT се изравняват тези неща. Тоест, ние харесвали някои изречение, я перефразира го това изречение така, че да звучи по същия начин, харесвани, слагаме го перефразирано и се получават нещата. Между другото, въобще, даже навсякъде ни казаха, че ни е много добре написан на статията, нали, от гледна точка на език и стил. Много добре сме го написали. Така че може да ползвате ChatGPT, но само за перефразиране и само за някакви такива лингвистични, езикови похвати. Не да ви анализира данните, не да ви генерира идеи, въпреки че и това може, не да ви прави нещо по статистиката, а само за перефразиране. Което, между другото, май не е забранено от повечето журнали, но те допускат за лингвистично. Пак трябва да видите в журнал, но някои допускат, някои не допускат, някои, в смисъл не, че не допускат, ама трябва да го отбележите, че сте ползвали такава помощ. И сега, т.е. пишете въведението, като въведението обикновено включва 3 или 4-5 абзаца, които са по темата. И сега най-трудната част е discussion, т.е. дискусията, където вие сами трябва в 3 до 7 параграфа, т.е. да опишете защо това проучване, вашето метаанализа е важен, какви са резултатите от него, защо това трябва да бъде популяризирано, защо въобще трябва да бъде публикувано. Това е най-сложното. Тук най-много ни питаха за много неща, които ние трябваше да обясняваме. Тоест, аз като лекар, който е доста заед, чета обикновено само резултатите и дискъшъна. Не чета методи, не чета нищо друго. Става дума, ако не чета само абстракт, защото някъде чета само абстракта. Но обикновено чета абстракта, резултатите и дискъшън, където вие на разбираем език се опитвате да обясните и да убедите хората от рецензентите, защото това е важно да бъде публикувано. То включва няколко параграфа, т.е. вие интерпретирате вашите резултати. Важно ли е да се включи тази нова методика рутинно? И изглежда, че е важно, защото откривате повече полипи. Ама това ще доведе ли до реални резултати, до предотвратяване на рак на дебелото черво? И тук почват едни големи обяснения и те ви питат нещо и вие се обясняват. Ще ви покажа после едно от писмата, които получих, беше доста драматично и ще видите, защото ние само гледахме 15 минути и мигахме от един от рецензентите. И накрая заключението го пишете накрая, което почти е същото, както в абстракта, така и в основния текст.
То трябва да е кратко и не трябва да се изхвърляте много. Ние първоначално се бяхме изхвърляли и бяхме казали, TXI е супер, затова трябва да се въведе в рутинната практика. Ама веднага ни порязаха и ни казаха, не може да го кажете това. Трябва да бъдете малко по-обрани и след това ние казахме, TXI може да бъде въведено в рутинната практика, но зависи от множество фактори, включително финансови, достъп до апаратура и не знам си какви още. Така че трябва да бъдете сравнително умерени. Не трябва да се изхвърляте много с заключението, че това е най-добрият метаанализ на света. Не се изхвърляйте. И накрая трябва да подадете към списания. Трябва да изберете подходящо списание, което да има шанс да ви приеме. Вие може да почнете от най-добрите, но има голям шанс да ви отрежат, както се случи и с нас. Трябва да подготвите вашия ръкопис или текст в зависимост от техните изисквания на конкретния журнал. Трябва да напишете cover letter. Това не е задължително, но това е нещо като писмо до главния редактор или там някой, който го гледа от техния офис, защо въобще трябва да се обърне внимание и с какво то допринася по някакъв начин. Затова също може да използвате ChatGPT да ви генерира cover letter. И rebuttal letter е, ако те са ви върнали някакви данни, не ви режат веднага, но ви казват, я коментирайте тези неща, които рецензентите искат и след това вече могат да приемат, могат и да ви отрежат. Това е rebuttal letter, когато не са ви отрязали веднага, пратили са ви статията на рецензенти, те са върнали някакви коментари, то винаги има коментари, няма как да ви приемат метаанализа, колкото и да е добър веднага. Това не се случва. Винаги има някакви коментари, на които вие трябва да отговорите. Сега ще ви покажа някои от коментарите, които получихме. След това ще е сложно, но искам да го прочета, защото по някой път ще получите много странни коментари, на които дори не знаете какво да отговорите. Сега, това е на английски. Ще го чета на английски. The pooling of outcomes in the meta-analysis is performed using a random effects model. Това е ясно, ние си избрахме random effects model. Unlike fixed effects models, which estimate a common effect, random effect models estimate an average effect. The variability of the effects represented by their average may have consequences for the clinical interpretation of the findings. A prediction interval, аз никой не бях чул за prediction interval, но той рецензент казва, a prediction interval can often be used to show the interval within which the effect of a new study would fall if selected at random from the same population of the studies already included in the meta-analysis. И дава някакъв цитат от BMJ Open 2016 година. И след това продължава. However, in a meta-analysis with a few studies, as the one presented, т.е. отново подчерта, че сме включили малко проучвания, the calculations generally do not work very well. The prediction interval can be expected to be imprecise due to the imprecise estimation of effect and heterogeneity. И ни цитира някакво от American Journal of Orthodontics and Dentofacial Orthopedics. Представете ли си какъв измислен журнал ни цитира? И накрая този заключва, че Thus seems to me that the size of the improvement in the adenoma detection rate cannot be reliably evaluated in the current meta-analysis and that the clinical significance of the improvement remains to be shown. Тоест той едва ли не отхвърля всичките наши резултати и каза, че ние не сме доказали това подобрение. И едва ли не с този коментар може да ни съсипе изцяло метаанализа. Отговорихме по някакъв начин и не го приеха. Но това единствено показва, че различните рецензенти мислят по различен начин. Някои може да са много така спокойни и да ви пуснат лесно, други могат да ви пратят такъв коментар, който да ви забие тотално и съвсем да загубите нишката какво се случва. Но това е, което може да очаквате. Аз ви благодаря за вниманието. Ако имате въпроси, сега е момента. Много бързо говорех, няма как в един час, но гледах да съм в един час, но ако имате някакви въпроси, казвайте. Давайте. Ами, докато формулират въпросите, аз искам да ви благодаря пак за събитието наистина. Ето, благодарят ни и други в коментарите, вижда се това. Хайде, надявам се да има въпроси. Без да се притеснявате, включете се, анонимни сте, само с глас, няма никакъв проблем. Ами, аз искам да попитам дали може да пратите линк към проучването, което имате анализа, който ще публикувате. Просто защото лично ми е интересно. Да, ако просто напишете, аз ще го публикувам отдолу, но ако просто напишете на стената ми метаанализ, веднага ще видите линка във Facebook страницата или в личния ми профил, веднага ще го видите. Още ни благодарят. Може ли да дадете примери за overlapping population във вашия анализ? Така, да. Примерно, да кажем, че имате някакъв регистър. Сега последното проучване, което пишем, се включва това. Да кажем, имате регистър на всички раждания във Франция от 2000 година до сега. Едно от проучваните ви докладва всички раждания във Франция от 2000 година до сега и оттам може да си извадите примерно пациенти с възпалително-чревни заболявания. Друго проучване, по-ново, казва, че е обхванало еди какви си пациенти с възпалително-чревни заболявания
става дума бременни, защото ние пишем за бременни сега, с възпалителни чревни заболявания, които обаче са в по-малък интервал, да кажем последните 5 години. Тоест, очевидно, проучването, което е с по-големия интервал, има по-голяма популация, а тези, което е с по-малък интервал, има припокриваща се популация, защото големия регистър хваща всички раждания във Франция, а малкото хваща само последните, да кажем, 200-300 примерно раждания на пациенти с възпалителни чревни заболявания. Тоест, вие имате проучвания с припокриваща се популация. Едното е част от другото. Вие не можете да включите и двете, защото вкарвате дублиращи се пациенти. Трябва да изключите едното. Кое изключвате? Това с по-малката популация. Тоест трябва да внимавате дали проучванията не ви включват при популации, които се припокриват. Как го разбирате това? Просто четете в отделните проучвания, в техните методи, как са избрали тяхната си популация, откъде са я взели. Дали са я взели от болницата, дали са я взели от регистър някъде или откъде са я взели. Това е много, трябва много да сте внимателни тук, защото ако направите такава грешка, просто целият анализ ви отива на кино и те ви казват, тук имате overlapping population, всичко нататък пропада. И за съжаление, това не ни се е случвало, но за малко да ни се случи, ако не се бяхме усетили, че едното от проучванията трябва да отпадне заради overlapping population. Има ли някакви други въпроси? Давайте, сега е момента. Имаме още малко време. Айде, че ще ме чакат да хода в болницата. Сериозно ви казвам. След малко трябва пак да хода в болницата. Няма ли други въпроси? Ако няма... Има един въпрос в коментарите. Кажете го, че не мога да ги пусна. Може ли да има ненадежден метаанализ и какво е мерилото да преценим кой е надежден и кой не е? Това е много добър въпрос, но и много сложен. Значи, ненадежден метаанализ обикновено е такъв, който включените проучвания са с ниско качество и има висока хетерогенност в повечето случаи. Как се разбира, че с ниско качество? Ами когато вие правите risk of bias assessment, т.е. когато всичките ви проучвания светят в червено и са с висок риск от систематична грешка, т.е. това е като акронима GIGO, Garbage In, Garbage Out, т.е. вие използвате некачествени изходни проучвания. Сега не искам да дам примери, ама повечето метаанализи за пробиотици са горе-долу така. Вие вкарвате всички проучвания с ниско качество и след това изкарвате резултат, че пробиотиците може да са полезни, ама това е, така го кажем, не баш убедително и затова не влиза в клиничните препоръки на повечето организации. Така че може да има. И как след за това просто погледнете качеството на проучванията, които са включени вътре в секцията Risk of Bias Assessment и ако там всичко ви свети в червено или пише насякъде High Risk of Bias, то този метаанализ съответно има висок риск от грешка, защото ви просто сте вкарали такива проучвания. То няма как метаанализа по магически начин да ви оправи грешките на изходните проучвания. Други въпроси? Благодаря ви. Има още два въпроса. Единият е, използват ли в Clinical Trials мета-анализите? Не мога да разбера въпроса. Какво значи използват? В Clinical Trials дали използват мета-анализи? Това е написано. clinicaltrials.gov ли искате да кажете? Този сайт е, където се регистрират предварително всички рандомизирани проучвания, които се правят. Имат това, да. Ако това се опитвате да ме питате, т.е. в сайта clinicaltrials.gov дали го използваме като източник, където да вземем проучвания? Отговорът е да. Тоест, когато вие търсите в тези търсачки, които ви казах, медицинските бази от данни, там ще ви върне резултати не само на публикувани проучвания, но и на регистрирани проучвания. По някаква причина те може да не са публикувани, но да са показали резултати в clinicaltrials.gov. Тоест, те са задължени, като направят проучване, дори да бъде прекъснато, в някакъв интервал те да публикуват резултати. Тоест, ако вие в clinicaltrials.gov имате някакви резултати, включвате всички резултати, които отговарят на вашите включващи и изключващи критерии. Тоест, дори да не са публикувани под формата на статия някъде, вие трябва да търсите и в clinicaltrials.gov, оттам също дали не може да включите нещо. Така че трябва да внимавате, да, ако това беше въпроса, ако има непубликувани проучвания в clinicaltrials.gov, които обаче отговарят на вашите критерии, трябва да го включите в метаанализа и това. Благодаря ви пак от името на този, който го е задал. И само още един последен въпрос. Цитирам, прощавайте, ако вече е засегнато, но през колко време е прието да се публикува ревю на наличната литература? Така, това не е съвсем темата. Ако вече... Ревю е друго, систематичен обзор, най-вероятно да кажат. От мен става дума за... Сега ще го допрочита въпроса. Ако вече е публикуван метаанализ, сходен с запланувания от нас, но последствие са минали години и няма достатъчно нови метаанализи публикувани,
колко време трябва да... Това е добър въпрос. Няма значение времето. Има значение има ли нови проучвания и колко са на брой те. Да кажем, че има мета-анализ от миналата година, обаче са публикувани 3 нови проучвания, които могат да променят резултата. Има смисъл от нов updated meta-анализ. Даже това е по-лесният начин да се направи мета-анализ. Да направиш updated мета-анализ на вече направен. Тоест, вие казвате, има мета-анализ от преди еди колко си години, обаче има нови проучвания, затова имаме нужда от обновен мета-анализ. Повечето тези, които в мета-анализ академията ме учиха, казаха, че повечето техни начални статии са точно обновени мета-анализи, защото да дойдете с нова идея, това е трудно. Пак ви казах, идеята е най-трудното. А да направите обновяване на вече наличен, където просто добавяте 3 нови проучвания и правите статистиката с тях, това е по-лесният, защото идеята е очевидна. Вие вече знаете кои проучвания са включени до определена година, когато е публикуван предишния мета-анализ и кои са новите проучвания след тази дата. И просто го обновявате. Благодаря ви. Да. Мисля, че стана ясно. Надявам се, ако не е станало ясно, нека ако не е станало отговоря. ясно, ми пишете лично съобщение, аз бързо отговарям, така че ще ви разясня. Ако има интерес, пишете ми, участвайте в Мета-анализ Академията, не ми плащат, за да ви го казвам, но наистина аз се научих от нулата, наистина те ви дават реални знания, има упражнения през седмиците, много е подробно, елементарно е направено, имате групи за взаимопомощ, има групи, които организират съответно екипи. Ето сега аз примерно работя, пак ви казах, с един пакистанец и един турчин, който живее в САЩ и сега ще видя какво те ми писаха. Турчина се свърза с супер известен лекар в моята си сфера и съответно тя като цяло иска да или почти се е навила да участва в новата ни статия и съответно по този начин нещата вървят. Тоест вие си намирате екип, който в България е много трудно, да не кажа невъзможно да си намерите екип, особено па за мета-анализи и има смисъл да участват в Мета-анализ Академията. Не ми плащат да го кажа, това знаете, че аз не се влия от финансови стимули. Благодаря ви пак много за отделеното време и за ценната информация. Надявам се поне да съм ви дал груба идея какво е мета-анализ. Няма как за един час да ви обясня всичко, въпреки че имаше още много неща, по които мога да говоря, но това е най-важното, което трябва да знаете. Мета-анализ може да бъде направен, нямате нужда от ваши данни, просто имате нужда от добра идея, от трудолюбивост и от това да не се отказвате и ще станат нещата. Ние го направим. Благодаря ви. Освен информация, ни така и мисля, че и мотивират хора, мотивират подобни събития. Да. Действително може да се направи и вече да кажем, че имаме поне хората, които аз познавам, имаме някакво ноу-хау, което можем да го предадем до някъде. Ако не знаем ние нещо, знаем към кого да ви насочиме от Мета-анализ Академията и съответно аз ще бъда и експерт в следващото издание. Ако искате, запишете се. Аз не печеля нищо от това, но има смисъл да се запишете. Благодаря ви пак. И аз ви благодаря, всичко добро и лека вечер. Аз май ще хода към болницата. Чао!